пеят господино, свещени представи, доброжански ритми, хореография Иван Иванов, музика Стефан Лизбиев, тракийско настроение, хореография Иван Иванов, аранжимент господин Поръчиев. Ако метката дропте, хореография Здравко Даскалов, музика Димитър Бонев. И същевременно културна танцова студия Добруджа, но в категория над 14 години, с художествен ръководител Стоян Господинов. А от тях ще видим Доброджанска сюита, хореография Христо Христо, музика подбрал и подредил Христо Христо. Обреди за дъжд, хореография професор Петър Ангелов, музика академик Николай Калова. И шопска сюита, хореография Димитър Манов, музика народна. Ясно е.